Наново да тествам това McLaren че този дрифт, не знам как стана на магия. Може да влезе в сайта на McLaren. Уууу, дрифта! Едното беше 5, другото 3. Какво ми става, бе? McLaren-а нещо почна много да дрифти. Какво стана току-що? Ами, току-що стана това, че просто 18 минути клип заминаха на кино, защото рекордвах, так му щях да казвам финалните си думи, нали? Лайк, сабскрайб, до следващите клипи, чао, чао! И просто компютъра реши да фризва. Благодаря ти много. Компютъра не обича да му е топло. Браво AMD. Обичам те ужасно много. AMD-то хем грей. Отделно навънка е топло, вътре е топло. Навсякъде е жега и AMD-то допълнително грей. И когато и на него му стане прекалено топло, то просто решава да фризне. Така ли, дами и господа? 17, 18 или 19 минути клип, вече не знам колко. Просто не са сейфа и замина на кино. Трябва всичко наново да го снимам, наново да тествам това McLaren, че този дрифт не знам как стана на магия, понеже през целия преден клип тропах McLaren, че няма ъгъл на завиване, а иначе е много стабилен в завоите и не тръгва задъста, не поднася. Като по чудо стана хубаво дрифтче, мини дрифтче такова. Стабилно мини дрифтче с хиперкар. Да, хора, знам, че очаквахте в този клип да видите Koenigsegg One, но ще ви кажа какво стана и с това. А стана това, че просто свърши промоцията. Аз забравих, че промоцията е валидна само още един ден след като качих клипа с Bugatti-то. Промоцията беше валидна само още един ден. Влизам аз сега с пари, разбира се. Влизам в играта и си викам, о, сега ще карам бруталния не хиперкар. Ще карам мегакар, защото Koenigsegg не се води хиперкар, той се води първият света мегакар. И се радвах, че ще карам мегакар, но радостта ми беше до там, докато не отворих магазина и не видях, че струва 2 милиона и 500 хиляди, май или 2 милиона и 800 хиляди, някъде там, кредита. А тя беше намалена колата на 1 милион и 500, аз толкова си имах. И затова в момента, хора, караме McLaren 650S. Бюджетен McLaren само 420 000 струва и по него не е правено абсолютно нищо, т.е. по двигателя не е правено абсолютно нищо, пълен сток е по двигателя. Единственото нещо, което е направено, са сложени гуми, сликови гуми, защото оригиналните не държат и свалено е окачването да е по-ниско, да има по-малко съпротивление с вятъра. А, и още нещо, weight reduction, разбира се, има и weight reduction. 210 кг weight reduction от стока. Сток е тони 400, тук е тони 200 в момента. Иначе, по коне е абсолютно стоков, който се интересува от това колко коне е, защото аз не погледнах, може да влезе в сайта на McLaren. Уууу! Дрифта! Момчета, дрифтат, дрифтат, не знам как става, какво ми става сега, допреди малко не можах изобщо да дрифтя с McLaren, пробвах се донати, пробвах се към шици, просто не стига ъгъл на завиване. В момента дрифта стана някакси много на магия. Докъде бях стигнал? Да! Който го интересува колко коне е McLaren, може да влезе в сайта на McLaren или в някой сайт просто за коли, да види характеристиките на McLaren 650S. Забравям това, че е S купе. Да, сетих съм. Не е просто S, ами S купе. И да ви кажа като стокови коне, нищо, че е малко лекотена, то нищо не е 200 кг. Много върви, стабилно върви. Оправда ми просто всички очаквания. Това е, McLaren са ефтини коли като цяло. Не струват кой знае колко. Най-скъпия е McLaren F1 и F1 GT, мисля, че има два такива модела, по-старички. Те са най-скъпите. А и P1 също не е много ефтино. P1 е се върти около 1 милион, там цената 1 милион и 300, докато F1 и F1 GT са около 3 милиона или 5 милиона даже. Едното беше 5, другото 3. Какво ми става, бе? McLaren нещо почна много да дрифти. О, тук имаме Porsche 911 на Хуниган. Той би трябвало да е на Хуниган Поршенцето. Я да отестваме, да, на Хуниган Поршето. Да видим кой ще би, McLaren или Поршенцето. Добре, McLaren просто си пътува. Заминава, не, McLaren не пътува точно обратното. Поршенцето просто си пътува. Някъде назад си пътува обаче. McLaren чето передава ще напреде. О, тунел саунд, ще намалим, ще намалим, ще намалим и тук ще тестваме тунел саунда. Сега, downshift и газ. И слушаме прекрасния звук. Чакай, сега той беше добре, е тук ми е обратно да обърна камерата. В предния епизод тук се забигвал, невидима стена, този път се забигвал видима кола.
И уин, разбира се, че съм уин. Хем намалих между другото. Стабилно понамалих, за да чуем звука в тунела, да пробваме поне да чуем звука в тунела. И пак губихме, няма проблеми, просто макбара на дърпа яко. О, напред имаме... Имаме кола с много кредити. Понеже изхарчихме около 500 000 кредита за Макларен, нали, там с бил. Е, 500 000, няма 450 000 със сигурност изхарчих за гумите, за окачването. Нали, допълнително да я сложих. И аз не мога да го настигна! Искам да го настигна, да му пратя чалендж и... Не мога да го настигна, настъпал съм додолу Макларен, ако става тук. Пробвахме топ спида на Макларен на 351 км в час. В предния епизод го пробвах, помня със сигурност 357 беше. Даме Ферари, копито и Ферари, какво Ферари той? Ла Ферари, да, Ферари, Ла Ферари, Ферари, Ла Ферари. Благодаря, че има зави, благодаря, че ми зави надясно, да заобиколиш по кръговото и в момента ще загубя от някакво си миризливо ферарице. В този епизод всичко става точно наобратно. Предния епизод грам, ама грам не можех да дрифтя и много стабилност имах в завоите, а в момента в завоите задницата тръгва и грам стабилност няма, а пък може да се дрифти хипер много. Добре, head to head loss, да, дрифти са, но не се държи в завоите добре. Има 12 човека, има чекпоинт, дайте да караме към чекпоинта. О, времето стана по-хубаво. Забележете хора, че колата е стокова и стрелката отива до 9000 оборота, а ако го стролкнем, увеличаваме обороти, максималните обороти. В момента прекъсвача е на 9000 оборота точно. Това означава, че това е първата кола, която виждам лично, на която няма да изстигнат оборотите, ако я строхнем. Т.е. стрелката ще замине някъде надолу, ще падне на обороти. Да, на километраж съм виждал как превърта стрелката, но на обороти за първи път ще видя, ако тунигувам това макларанче. Радва, ма не е зле между другото макларанчето, наистина. Кефма как с 300 влиза в завоите, нищо няма. Те са на летището, предполагам. Но аз ще карам през пътя до летището. От 5000 оборота просто тръгва с бясна скорост. Тук имаме и мили в час. За любителите на мили може да гледат на оборотомера. Там цифрите са в мили. А който иска в километри, може да се гледа дигиталния километраж. 310 км в час, добре. Тук тези линии малко ме объркаха, защото бяха червени заради завоя. Аз мисля, че трябва да намаля и няма да мога да вляза в завоя и ще спърча от пътя. 330, да видим, 350, ще ударим ли 351? Топ спид, 351, това е топ спида, който трябва да го бием. 338, 339, 340, още 11 км. Още 11, дай. Е, пада скоростта, тук не е за топ спид. Прекалено много завой има тук, за да... Пробваме топ спида на колата. Добре, ще влезем на магистралата и оттам ще завием после към летището. Влизаме с 300 в завой към магистралата без абсолютно никакъв проблем. Ни най-малък проблем създават гумите. Изцеплението си е супер. Гумите се държат като хората. Не парзалят, с 330 излизаме на магистралата и до края на магистралата трябва да парчим вече с над 350 със сигурност. 340. Аре, дига, 341, точно така, да, продължавай. Целта ни е да бием 351 км в час, поне 352 да направим. 343, близко сме, сега ще почнат баирите надолу, които ще ни помогнат за топ спида. Тук в момента, като все едно играем шах, наляво надясно. Колите са ни пешки, ние сме с царицата на пътя. 349, 350, 351. 352! Няма 352! Пак 351, същи километри като в предния епизод. Пак втори опит, тук бъри надолу. Газ до дупка, не пускам гъса, 351, 352. Добре, имаме 352! Имаме 352 км в час, тук колата вече хипер много се мъчи и не може повече да вдигне, затова предлагам аз да намаляме тук на първия обръщач, да обърнем и да се върнем към летище, там да пробваме на камерите. О, левел оп, Уилспин, любимо нещо, Уилспин, трябва ни кредити да си избивам кредитите за колата, имах 1 300 000, в момента имам 760 000. Не, взехме Рено Алпайн. Това е първата зелена пушка, която караме, цвета наистина кейхмак. На Макларена такива цветове някакви неестествени на другите коли и отиват хипер много. Макларенчето просто е топа. Но ме радват как са стоповете.
габаритите по-скоро. Тук габаритите и стоповете са на едно място тук. Как са скрити. Много яко са скрити. Вижте къде, просто някаква радиаторна решетка отзади така черна или просто решетка черна, не е радиаторна. Аз тук по средата, окей. И вижте къде са стоповете, къде светват някакви линии просто на средето и черното нищо. Не знам защо габаритите и стоповете са на едно място, при положение, че габаритите трябва да са една идея по-нагоре. На горната лента има лампички такива, виждат са, но на едно място са габаритите и стоповете. Просто като натиснеш стопа, докато светят габаритите, светва по-ярко. Червено. Опа, по-бързо трябва да връщаме плана тука, че колата фаща яко сцепление и става някакво неестествено. Литнахме. А тук с богатите с по-голяма скорост не литнахме. О, тук имаме богатия. Я да дръпнем нашото Макларанче с... Заминахме. Край. Те заминаха по-скоро. Няма да мога да ги настигна, абсурд да ги настигна, вижте къде са. Те са тяха някъде в космоса, помните богатите какво правеше в миналия епизод. Просто късаше, всичко късаше. А тука, вижте, просто половин писта разстояние и в момента Гайардо ето и не е уракан. Даже Гайардо ме изпреваря. На камерите минахме с 328 стабилна скорост и след 330 почва... Мерси. След 330 почва да се мъчи колата и много бавно да набира. Колко близко литна този до мене е направо наистина. И аз се дръпнем с тях, пак съм последен. То се знае, че пак съм последен. Ай, с GT-то се дръпнем. Аре бе. Бутни ма малко, аре. Имал сайте последен, но се излагам тук. То скак препарча през летището. Те с двамата не знам какво правят, обаче аз не мога да ги настигна. Те пак изхвърчаха някъде в космоса, той Гайардо. Не го знам как е настроено, какво му е правено, но хвърчи адски много и аз трябва да спирам. Ей тук, късно. Успях да спра. Има хубава изпирачка. Имаме Авентадор. Съдявам, че този Авентадор е Стоков. Стоков ли е, приятел? Предполагам, че е Стоков само с гуми там. Ай се дръпнем с тебе, поне ти ще ми дареш някакъв шанс. Защото искам да дръпна поне някого. Тръгваме. Той върти гуми, върти. Хвана сцепление, газ. Авентадора също накъса, всички накъсат тук. Просто ни тук място нямаме с нашата стокова кола. Няма какво да правим тук. Ясно разбрах. Не е за нас. Определено не е за нас. Този път дали ще подобрим 328 км в час, които развихме в предния рън. 323, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Добре, подобрихме го. 329. Тук имаме 329 км в час вече. Това е по-добре. У, имаме Ево. Ей, тук имаме някакъв шанс вече. Кой ще свири? Аз ще свири, айде. Как ме слушат всички обаче. Добре, Чентенариото замина. Евото накъса, хора, какво става тука? Какво стана? Той Мерцедеса даже не тръгна. Какво става тук? Ево, върни се бе! Ало, не замина там е! Шш! Върни се бе! Какво става тук? Макларенче, аре бе! Какво стана? Що не вървиш? Не. Аз ще направя като пълния пич, просто... Ей, това следното не ще направя. Зак, насам... Не! Да, хора, видяхте какво стана, компа реши просто пак да фризне, но слава богу, поне успях да запазя преди компа официално да крашна. Той заби, след което крашна. А първият път просто крашна веднага. Заснемането на това видео беше така доста проблемно. Два пъти го снимах, двата пъти крашна, но поне втория път. Пак казвам, успях да сейфам, успях. Хвана лайкче, хвана сабскрайбче. Задължно отсъкайте кампанката, за получавате всички известия, когато има нов качен клип. Или има стримец. Също така забравих да спомена, че ще има една нова игрица. Ще им бъде интересно да прочета вашите коментари, да видя дали някой ще познае коя ще е играта. Лайк, сабскрайб, камбанките не забравяйте. И чао!